Виж как ходи, погледни го и отзад. Яки мускули са, много важен май се прави. Ме това не ми се нрави. Дай да му дадем урок, да не мисли, че е Бог. Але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 , падай ми на колене. Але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 , няма не аз само да. Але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 , падай ми на колене. Алелелелелелелеле, няма не аз само да. Още да получи, леле как не го е страх от играчки като нас. Хайде пак да го накажем, някога ще се откаже. Дай да му дадем урок, да не мисли, че е Бог. Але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 , падай ми на колене. Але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 , няма не аз само да. Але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 , падай ми на колене. Алелелелелелелеле, няма не аз само да. Падай ми на колене.